Сега, аз ще започна да правя, вече започнах да правя запис. Сега, важното е да го прочетеш бавно обаче, изразително, обаче бавно. Ако сбъркаш на някое място, връщаш се и го прочиташ пак това нещо. Правилно. Аз ще изтрия грешката, която там си направил. Да, вие после ще го нарежете и ще го монтирате. Сега, добре. Да го прочиташ бавно, от артикулация, отчетливо, да се чува всеки звук и да е долу-горе изразително. Готов ли си? Напълно. Ами добре, като когато си готов, започваш. Започвам. Добре. Да. Убиецът на мечти. Не помня кога точно се развива действието, но някъде средно юношество. Още от малък много се вълнувах от коли, като повечето момчета. Живеейки по време на соца, единственият досег с някакви желани автомобили бяха едни дъвки с картинки и кратка информация за колите. На всичкото отгоре, родителите ми не ми даваха да ям дъвките, тъй като се пазарувах от разни покривни сергии по пазари и битаци и върлуваше слух, че слагали наркотици в дъвките, за да се пристрастяват деца. Та някакъв половинчат кеф. Но все пак от време на време успявах тайно да изям и някоя дъвка. След това дойде ред и на едни малки колички, модели на така желаните западни возила. За съжаление, нещата тук бяха още по-сложни. С въпросните модели човек можеше да се здобие само от чужбина или популярна верига магазини за западни стоки, където не всеки имаше достъп и се пазаруваше само с валута. Явно много ме е вълнувала тази тема, защото още един спомен изплува, а именно за една червена спортна кола, която видях в центъра пред известен хотел. Беше се събрала цяла тълпа да гледа това чудо и едни чичковци бъркаха фалспуците на колата и обсъждаха колко хубаво било горивото на запад, защото нямало много саж. Да се върнем към началото, когато съм на средна юношеска възраст. Седя и гледам някакво списание и вътре статия за най-новия, най-бърз, най-най-най модел на известна марка спортни автомобили. Решавам да споделя вълнението с баща си. Тате, тате, гледай тази спортна кола каква е. А, това не е кола, казва той. Ма как да не е кола, отговарям аз много очуден. Това е върха на технологията. Компоненти, взаимствани от Формула 1. Направо нещо космическо. Не, не. Това не е кола. За нищо не става, отсича той. Виж, споменавам друг модел кола. Ето. Ето това е кола. Но как бе, тате? Този автомобил, за който той твърди, че е най-хубав, го гласуваха за най-грозен автомобил на хилядолетието. Казвам аз вече доста разочарован и тотално изгубил първоначалната емоция. Не, това е най-хубавата кола. Тези нищо не разбират. Тогава спрях да мечтая да стана автомобилен състезател. Тогава за последен път разговарях с баща си за мечтите си. Тогава разбрах, че не искам да унищожавам чуждите мечти.